да преминем към дискусионен панел 2 – формални и неформални мрежи в публичния сектор. Като първият ни лектор в този панел ще бъде професор доктор Маргарита Богданова, която е декан на факултет Мениджмънт и маркетинг, член на катедра стратегическо планиране и ръководител на научно-изследователски проект формални и неформални иновационни мрежи, финансиран от Фонд научни изследвания. Тя ще разгледа темата мрежови изследвания в публичния сектор. Моля, заповядайте. Благодаря, уважаеми колеги. Темата, която избрах за днес, мрежовите изследвания в публичния сектор, е провокирана преди всичко от участието ми заедно с колеги от Стопанска академия и УНСС в проект, беше обявен вече, но в същото време интересът към мрежовия подход в публичния сектор нараства непрекъснато и в теоретичен и в практико-приложен план. В теоретичен, защото мрежовия подход се явява гръбнакът на така наречената трета парадигма в теориите за публичното управление, след класическата теория за бюрократичното управление на Макс Вебер и след новия публичен мениджмънт. Мрежовият подход, известен още като постмодернизъм в публичния мениджмънт, привлича все повече внимание, опитвайки се да обясни рамката на хоризонталните връзки в обществото, които заместват или допълват класическата вертикална иерархия. В контекста на преждеговорившите в първия дискусионен панел, искам да вметна, че мрежовата парадигма е опит да се решат онези сложни проблеми, като например как да дигитализираме обществото, затова защото такъв тип сложни проблеми не могат да се решат само от един участник. Те изискват участието на различни групи заинтересовани страни. Дълго време мрежовото управление бива игнорирано като идея и не случайно един от изследователите препоръчва още в края на 20 век: моля да се отнасяте сериозно към мрежите, защото той още тогава е прозрял техният голям потенциал. Но в 21 век се наблюдава вече един засилен интерес към изследванията в мрежите, включително и тези свързани с публичния сектор. Наричат го даже векът на мрежите и сътрудничеството. Причините за това на първо място са все по-големия напредък в мрежовите изследвания в сродни дисциплини, имам предвид основно технологични, но нещо, което за мен е по-важно, все по-голямото недоверие в институциите, т.е. в вертикалната иерархия. Тоест няма никакво съмнение, че мрежовите изследвания имат висока добавена стойност в управлението в публичния сектор, но това не решава въпроса с големите предизвикателства, които стоят в случая. Ще ги обобщя накратко последният начин. На първо място това са терминологични неясноти за това какво е мрежа, дефиницията за мрежа. И уверявам ви, това въобще не е теоретичен въпрос. На второ място, каква да бъде единицата за анализ. Дали да са отделни служители, дали да са отделни администрации или части от тях, дори могат да бъдат цели правителства или цели държави. Трудности при определянето на границите на мрежата, което разбира се е свързано с предходните, и не на последно място, какви методи да се използват за изследване и какви подходи да се приложат за набиране на мрежови данни. И така, какво представляват мрежите в публичния сектор? Най-елементарният подход е, който се използва предимно в практиката, да се дефинират като метафора за описание и обяснение на междуправителствени, междусекторни и междуорганизационни взаимоотношения. Разбира се, това е твърде, семпъл подход. Защото проблема с дефинирането на мрежите има няколко аспекта. Тъй като мрежите са динамични, а не статични, не е възможно и не е приложимо описанието им като статичен обект, който може да се изучава със средствата на конвенционалния анализ. Затова при анализа на мрежите следва да се дефинира най-напред защо е възникнала или създадена дадена мрежа, каква е целта й, какъв тип връзки и взаимодействия са се наложили, респективно са необходими, между какви участници и за какъв период от време, така че целта да се постигне. И не на последно място, какво се случва с мрежите след като целта се постигне. Невъзможността да се опишат мрежите метафорично се разглежда дори като един гордиев възел в науката за мрежите. Проблемите при дефинирането на мрежите има като следствие това, че по-голямата част от мрежовите изследвания в публичната администрация са фокусирани върху мрежови взаимодействия само по определен повод, които се отнасят или до междуорганизационно сътрудничество на администрации за постигане на някакви политически или управленски цели,
Най-често това е мрежа от централизирани и децентрализирани институции, например при въвеждането на дигитализацията се прави такова нещо. И другата част от мрежовите изследвания са свързани с структурата и процеса на управление на мрежата, в която се включват вече недържавни заинтересовани страни в процеса на създаване и прилагане на политики. Тази част за нас специално от катедрата е по-интересна, тъй като тук вече имаме различни типове участници с различни цели и интереси, но тя все още остава слабо проучена. В резултат на всичко това, повечето изследвания на мрежите са предимно казусни, т.е. описва се конкретна колаборация за даден период от време. Няма да се спирам подробно на видовете мрежи, само ще отбележа, че най-малко внимание привличат така наречените мрежи за генериране, създаване на политики. Нещо, което е изключително голяма ниша и в България това може да се види, например, при разработването на плановете за интегрирано развитие на общините, където участието на заинтересованите страни, то трябва да е голямо, но по принцип е само формално, остава несъществено в етапа разработването на плана. Две думи за методите за изследване на мрежите в публичния сектор. Разбира се, че се прилага конвенционалния статистически анализ, но както вече уточних, той не е достатъчен. Защо не е достатъчен? Защото има 3 допускания за стандартните тестове за проверка на хипотези, които не се нарушават при мрежите. На първо място, стандартните тестове, при тях е необходимо наблюдаваните променливи да са независими, но при мрежите единиците за анализ не са независими, те са взаимозависими. Ако само един обект или една единица се извади от мрежата, това може да повлияе на останалите единици в цялата мрежа. На второ място, стандартните тестове допускат, че променливите имат някакво разпределение, най-често нормално разпределение се търси, обаче разпределението в мрежите не е нормално. То може да е в зависимост от силата или властта или позицията на даден субект в мрежата. Нарича се степен на централизация, при което един субект, независимо, че е част от структурата, може да има по-голяма сила, но може и да има по-малка сила от останалите и това да промени разпределението на показателите. На трето място, в стандартните тестове се търси случайна извадка, докато в данните за мрежата, данните те не са случайни, защото връзките между единиците не са случайни. Така, както казах, освен конвенционалния статистически анализ, е хубаво да се прилагат други методи и най-често това е така наречения метод на анализ на социалните мрежи, Social Network Analysis, който се използва както за анализиране на структурата, така и на релациите, т.е. на отношенията вътре в мрежата. Сега няма да навлизам тук в големи детайли. Има различни показатели за степен на централност, междинност, близост, плътност на мрежите и така нататък. Къде се прилага социалният Social Network Analysis? Аз ще ви дам само 2 от примерите, които така ми се струва, че са най-актуални в момента. Първият е при управление на извънредни ситуации. Например, стачката с миньорите в момента, която ми се струва, че още продължава. Какво се случва? Всъщност, в една такава мрежа е добре да се определи кои са центровете на влияние, колко са тези центрове на влияние, колко е голямо влиянието на определени участници в тази мрежа, които държат група хора на определени места навън. На второ място, регионалното икономическо развитие, например в регионалните съвети за развитие, при плановете за интегрирано развитие също, които трябва да се реализират в някакво партньорство. Аз, например, съм член на регионалния съвет за развитие на Северен централен район и там много ясно се виждат от една страна чисто формалната мрежа, тя е конституирана по силата на нормативни изисквания, по правила, и от друга страна неформалната мрежа, която стои в сянка, дори бих могла да кажа, и там се образуват така наречените клики, това е официалният термин, т.е. подгрупи и те могат да упражнят някакво влияние в процеса на властвуване. Така, нямаме изследвания, разбира се, какво е това влияние. Следващото предизвикателство при мрежовите изследвания е как да изберем и кои да бъдат единиците за анализ. В публичния сектор най-често това са или държавни служители, например в някакъв отдел или в някаква агенция, или цели публични институции в даден град, в дадена област, може да бъде в някакъв регион, дори може да бъде в цялата държава. Като преобладава второто, т.е. организациите и агенциите са предимно тези, които са избраните единици на анализ. Мисля, че над 70% от данните, които видях за изследвания в публичния сектор. Така,
Но независимо от това, кои са избраните единици за анализ, се анкетират лица. Тоест, всъщност те не могат да се анкетират организации, а се анкетират лица или се интервюират за събирането на данни за организационната мрежа. Нивата на анализ обаче, независимо, че са в цели институции, могат да бъдат, да се отнасят до един отделен участник. Това е така нареченото Ego Network, т.е. какво е мястото на един отделен участник в цялата мрежа. Той може да бъде централен играч, може да бъде периферен играч, може да бъде с власт, без власт, може да бъде брокер на информация, стопер на информация и така нататък. На второ място, връзки между двама участника, това са така наречените диади. На трето място са вече връзките между трима участника. Те са особено интересни, защото там се образуват триади или клики в най-елементарната им форма, като тук се изучава нивото на транзитивност, т.е. дали връзката между А и Б от една страна и връзката между Б и С от друга страна може да гарантира връзката между А и С, образно казано. И разбира се, по-големите структури също са интересни. Те могат да бъдат цели кластери в мрежата и да също така представляват голям интерес и подчертавам, че тези подструктури на големите мрежи също така остават в сянка. Няма достатъчно изследвания в тази област. Тоест многостепенният анализ на мрежите се очертава като една изследователска ниша, която да се проучи в бъдеще. На следващото място методите за събиране на данни. Разбира се, че има първични и вторични данни, но аз по-скоро искам да акцентирам върху необходимостта от комбинирано използване на методи, по-специално имам предвид на количествени и качествени методи. Сега, какво се получава, когато се правят интервюта, например за ефекта от промяна в някаква политика, да кажем, прави се интервю с представители на администрацията за това до каква степен дигитализацията там се е случила в някакви институции, тогава какво се случва? Интервюираните от тях се изисква да си спомнят някаква информация. Това е голям проблем, защото те може да са забравили. Освен това, те може да са пристрастни, може да са и некоректно да отговорят на въпросите, т.е. да се изкриви цялото изследване. Затова много често се препоръчва, точно за да се избегне пристрастията на селекцията и да се подобри вътрешната валидност на резултатите, се препоръчва да се търсят вторични и дори архивни данни, което може да подпомогне по-коректното представяне на цялостната информация. И разбира се, като цяло препоръката е да се помисли за интегрирането на количествени подходи, по-цялостно интегриране на количествени подходи с качествени такива. И не на последно място, беше загатнато, мисля, че вече някъде, да се проучи устойчивостта и еволюцията на мрежите. Това пък е най-слабо застъпено в изследователските полета, затова защото изисква дългосрочен систематичен анализ, който да опише развитието и промяната на мрежите, тяхната еволюция, което също така остава недостатъчно развито. И разбира се, като специална тема за публичния сектор искам да отбележа недостатъчното внимание, което се отделя на неформалните мрежи. Там те стоят съвсем в периферията. Така, колеги, благодаря ви за вниманието. Опитах се да бъда максимално кратка и да ви представя част от изследване, което наистина така е в своя зародиш по този интересен проект, свързан с формалните и неформални иновационни мрежи. Така, с което приключих. Благодаря. Благодаря ви. Преди да продължа към следващия лектор, отново бих искала да обърна внимание, че професор Богданова е ръководител на научно-изследователски проект, в чийто контекст бе и представената от нея тема, а именно формални и неформални иновационни мрежи, който е финансиран от Фонд научни изследвания. В тази връзка ще бъде и следващото изказване. Думата има професор доктор Цветан Цветков от УНСС, катедра Национална и регионална сигурност, директор на Център за стратегически изследвания в отбраната и сигурността, който ще разгледа темата възможности за приложение на съвременни методи за анализ на риска от бедствия. Моля, заповядайте. Професор Цветков, дали се чуваме? Виждам, че ви е включен микрофона. Може би някакъв технически проблем, тъй като виждаме, че имате включен микрофон, но за съжаление не ви чуваме. Да, отново е същия проблем.
Ако желаете, ще ви дадем известно време да презаредите, може би, страницата, да влезете отново или да проверите връзката с микрофона на устройството. В такъв случай, ако желаете до отстраняване на проблема, може би да продължим напред и да се върнем след това при вас. Добре, нека да бъде така. В такъв случай, надявам се, професор доктор Валентин Василев, виждам, че е на линия, да има готовност. Той е следващият лектор, като той всъщност ще представи темата развитие на преподаването по управление на човешките ресурси в публичната администрация. Моля, заповядайте. Междувременно, професор Цветков, се надявам да възстановим връзката с вас. Благодаря. Надявам се да се чуваме, освен че се виждаме. Да, чуваме се чудесно. На първо място искам да благодаря за поканата за пореден форум да бъдем заедно, да имаме възможност да споделиме така интересни идеи, да покажем върху какво работиме, да споделиме добри практики. Моята задача е като последен по програма, говорещ винаги, обикновено последния говореше много затруднен. Първо, аудиторията вероятно е поизморена, а второ, така летвата е много дигната от предишните лектори. Възползвам се от случая в началото да поздравя катедрата с отбелязването на днешната годишнина. Аз съм в течение на цялата подготовка по събитието, на вълнението, което колегите изпитваха по време на подготовката и наистина дълбоката експертиза, която във всеки един от елементите на подготовка, на оформяне на темата, на докладите, които днес чухме до момента, наистина респект и уважение към това, което сте постигнали. По стечение на обстоятелствата 30-те години, 30 години специално публична администрация, в крайна сметка са един повод за сериозна равносметка за постиженията и за това, което са оставили след себе си поколения преподаватели. По стечение на обстоятелствата също така аз съм един от първите випускници на специалност публична администрация, само че в един друг университет, в Югозападния университет в Благоевград. По стечение на обстоятелствата също така почти целият ми професионален път до момента е свързан с преподаване в тази специалност, така че ще си позволя по-скоро в нещата, които ще запознае аудиторията, да бъдат в един такъв план, т.е. в посоката на управление на човешките ресурси и развитието му като една от ключовите теми в преподаването по публична администрация. В такъв контекст в няколко посоки искам да запозная аудиторията. Лично аз смятам, че трябва да познаваме спецификата на обучението по публична администрация, като пак казвам една от ключовите дисциплини в управлението на специалност публична администрация. На първо място, периода от време, който трябва да бъде споменат, е периода, в който, както знаят голяма част от колегите преподаватели, особено тези, които сме по-дълго време в специалността и в преподавателската гилдия, имаше един период от време, в който учебните програми бяха стандартизирани, уеднаквени с единни държавни изисквания за обучение, включително по публична администрация. Това бяха годините, в които до толкова обогатяването на учебните програми в областта на публична администрация, включително и в експертизата по УЧР, така в някаква степен се търсеше едно уеднаквяване на програмите, което имаше и редица позитиви, вероятно имаше и някои негативи. Следващото нещо, в което искам да се спра, е следващата за мен е ключова стъпка в обучението по публична администрация, а именно стартирането на тясното сътрудничество в работата на всички катедри, в които се обучаваха студенти и се обучава студенти по публична администрация с Института по публична администрация. Тези партньорства стартираха още във времената, в които имаше многомодулни специализации, които се реализираха през тогавашното Министерство на държавна администрация и административна реформа. Имаше редица съвместни проекти, инициативи, договорни отношения, експертни дейности. Голяма част продължават и се задълбочават и към момента с експертното участие на голяма част от гилдията по публична администрация, свързана с преподаване и с научно-изследователска дейност в работата на института, което аз смятам, че е един от ключовите символи на развитието на обучението по публична администрация през годините назад във времето.
Следващото нещо, върху което бих искал да се спра, са постепенния фокус и постепенното фокусиране върху спецификата на самите висши учебни заведения и факултети, в които се изучава публична администрация. Всеки един през годините факултет и всяка една катедра, по мое виждане, се умя да придаде достатъчно специфика и достатъчно различност в това, което оформя специалистите и оформя изгледа и визията на специалност публична администрация, като това, разбира се, касае и обучението по управление на човешките ресурси. Възползвам се от случая да все пак да споделя и наистина, че през тези години моето лично наблюдение, че се наложиха наистина изключително гъвкави програми, като една ключова характеристика на тези програми е опита да бъде намиран баланса в преноса на решения от бизнеса в публичната администрация, на допира и взаимоотношенията с практиката. Нещо, което вече от началото на днешния форум имахме многократно възможност да чуеме и което катедрата по стратегическо планиране наистина е в тъканта и, ако може така да се каже, от нейното създаване, доколкото съм имал възможност в последните, наистина вече десетилетия да следа това, което постигат колегите като научно постижение и научни разработки. Иска ми се да добавя, че особено в последните, може би, 7 или 8 години или дори 10, фокуса на обучението по публична администрация в частта управление на човешките ресурси намериха немалка част от наистина изключително модерните теми, като менторство и коучинг, мениджмънт на талантите, стрес менеджмент, идеите на емоционалната интелигентност, които са една вече самостоятелна тема, включително и за Института по публична администрация, като много актуални такива. Темите, свързани с социализация, ресоциализация, вътрешните комуникации като ключов елемент в управлението на човешките ресурси, мениджмънт на конфликти. Имахме възможности да засегнем, макар и в един по-различен ракурс, идеята за модела на компетентностите и доколко е значим той. Не на последно място устойчивото управление на човешки ресурси, публични политики по ОЧР и други. Възползвам се от случая да споделя, че този мрежови подход, който и професор Богданова сподели наистина в един така по-различен свой фокус на изказването, доведе до това, че катедрите по публична администрация, според мен, в последните години работят в един изключително голям синхрон, което заслужава и адмирации, и го казвам с едно наистина чувство на гордост, че колегите са една своеобразна гилдия. Успях да видя, че сред участниците във форума са, освен колегите, които бяха в началото от катедрата в Университета за национално и световно стопанство, и доцент Вълков, и доцент Горчилова, колегите от Софийския университет също са причастни. Искам се да спомена още един ключов акцент, който показва и мрежовия подход, и практическия фокус на нещата, които са свързани с изследователска работа в областта на управлението на човешките ресурси, публичния сектор и публичния мениджмънт като цяло. Именно защитиха се и се разработиха успешно наистина редица дисертационни теми и дисертационни трудове, които за мен са с ключово значение. Аз съм имал възможност да участвам в няколко научни журита в Стопанска академия Свищов, които за мен са едни своеобразни модели за това как се изгражда научно изследване с практически принос върху практиката. Такива са, могат наистина и до ден днешен да ги помня като теми и като съдържание, са дисертации свързани с компетентностен подход за специалистите в областта на планирането, един изключително задълбочен научен труд. Мога да споделя научни разработки, които с удоволствие колеги от различни катедри сме обсъждали, дискутирали, оценявали, като теми свързани с менторство и менторски модели, компетентности, равен достъп до държавна служба на лица в неравностойно положение. Електронно управление човешки ресурси и управление човешки ресурси, което беше в успешно защитена тема на Нов български университет. Работа с неправителствен сектор и човешки ресурси също в УНСС, информационни системи за учене и компетентности, модели на лидерство в Софийския университет. Приложение на смарт технологии в публичното управление, нещо, което предстои да бъде защитено в сравнително новото за мен учебно заведение, в което съм в момента висше училище по сигурност и икономика в Пловдив. Ще си позволя да насоча вниманието на аудиторията към няколко теми, които
смятам, че на първо място са теми на публичния сектор, на публичната администрация, на експертите по човешки ресурси. На второ място аз лично вярвам, че те, ако не са, вероятно в следващата година или години ще бъдат част от дисциплината управление на човешките ресурси и значително ще фокусират съдържанието на това какво очакват на служителите в областта на УЧР. Имаме възможност многократно с колегите да обсъждаме различни научни проучвания, различни практически изследвания, които налагат от една страна двукомпонентен подход. От една страна е подхода свързан с експертизата, базирана на анализ на данни, базирана на анализ на различни ситуации, включително кризисни, на базата на което да бъдат съотнасени, да бъдат разработвани политики в определени области. И от друга страна обаче са различните изследвания, фокусирани върху развитието на и утвърждаването на важността на така наречените меки умения в рамките на работата на публичната администрация, публичния сектор и респективно като част от управлението на човешките ресурси. Тук мога да насоча спокойно вниманието към няколко области, които за мен са от ключово значение в следващите години. На първо място е вече намиращото все по-значимо място на зелено управление на човешките ресурси, което и върху което се спира наистина немалък брой изследователи към момента с предимство в бизнес сектора, в бизнес администрацията. Друга интересна тема според мен е HR сторителинга и изкуството да се разказват истории. Лично едно от най-тежките предизвикателства за мен, надявам се да го споделят колегите дискусията, дали това е така и при тях, е в последните особено няколко години да убеждавам млади хора, че си заслужава да правят кариера или част от кариерата им да мине в публичен и да премине в публичния сектор. Това става все по-тежка, все по-трудна задача по много причини. Моето кратко обяснение обаче е, че публичният сектор е така обичайна боксова круша за медиите, включително и за политиците и публичната администрация, което неминуемо рефлектира върху неговия имидж. И аз смятам, че пък от друга страна, вероятно вина има и публичния сектор, защото не успява по подходящ начин да разкаже това, което постига. Сред вас има и хора от практиката. Със сигурност катедрата по стратегическо планиране, това, което следа, тя е неразривно свързана с това, което прави с хората от практиката. Така че, може би едното от нещата, което трябва да развиваме в нашите студенти и респективно в бъдещите хората, които ще взимат решения в публичния сектор, е умението да показват резултатите си, да ги разказват. Не само, разбира се, най-добрият вариант е да режем лентички, но всъщност, когато коментираме постижения, те трябва да бъдат насочени и към самите служители, да се развива вътрешната мотивация, организационната култура и така нататък. Естествено, тук ще спомена една от темите, които последните години се занимава малко по-задълбочено, темата за приложимостта на емоционалната интелигентност като един от компонентите на управлението на човешките ресурси. Дълбоко вярвам, че тя вече има място в публичния сектор, включително в темите, върху които Институт публична администрация към Министерски съвет в последната година е насочил вниманието си. И някои от темите, които също смятам, че могат да бъдат подложени включително на дискусия в заключителната част на днешната среща, са теми свързани с мултитаскинга, позитивен ли е, негативен ли е, свързано ли го с управление на човешките ресурси. Аз лично вярвам в така наречените анбординг програми, с които и имам такива институции, които наистина мога да посоча като примери, в които подобни програми помагат на младите служители, помагат на служители, които се връщат от различни периоди, по различни причини, които не са били на работа в администрацията, и те са ключови в аспектите на ефективно управление на човешките ресурси. Сега всички вие следите достатъчно информационни източници и безспорно ви е направо впечатление, че една от ключовите придобивки, която очакват особено новите служители, са най-малкото програмите и фокуса върху баланса между работа и личното време. И тук има безброй примери и може би добри практики, които трябва да дадем. Всъщност
примерите, които дадох и опита да някакси в еволюция да представя някои малки ключови идеи и предизвикателства в преподаването по управление на човешките ресурси, всъщност са насочени към това, че аз и колегите, които се занимават с УЧР, пък и с управление като цяло в публичния сектор, като че ли усещат необходимостта и я виждат около себе си от, малко да използвам още една такава дума, от един нов бленд в управлението на хората, който да включва доста различни неща, събрание на място, за да пък с този нов бленд да се надяваме да привлечем и служители по по-различен начин, които да го припознаят като свой, които да намерят в публичния сектор своето призвание и своята така дългогодишна възможност да реализират положителни практики. Повярвайте ми, аз съм дълбоко убеден в силата и възможността чрез публични политики, които са реализирани обаче и създадени през хората и техните идеи, да променяме към позитивно средата и общността около нас. Това са няколко мои размишления. По-скоро, разбира се, подготвил съм презентация, имам няколко страници, ако са прецени от организаторите, че могат да бъдат полезни на студентите в тяхното обучение, с удоволствие ще ги изпратя. Василев. Виждам, че професор Цветков е включил своята камера. Надявам се да имаме и аудиовръзка. Професор Цветков, ще опитате ли да включите микрофона? Добър ден, уважаеми колеги. Моля да потвърдите дали ме чувате. Потвърждаваме, чуваме ви, заповядайте. Благодаря. Само така за разведряване. Аз имам пред себе си 2 компютъра, 3 канала за комуникация с интернет и постепенно всичко излезе от строя. Плата там е свързана с управление на риска, анализ на риска и за пореден път се убеждавам, че колкото и човек да предвижда ситуацията, никога не може да бъде сигурен в резултата. Дали мога да получа права за споделяне на екран? Да, разбира се, колегите ще ви осигурят такива права. Междувременно искам да благодаря за поканата за участие в този наистина много интересен форум. С огромен интерес чух презентациите до сега. Надявам се, че и това, което аз ще споделя с вас, ще бъде също така интересно. Само секунда, за да се ориентирам. Ако имате нужда от съдействие, не знам дали сте ползвали нашата система до сега, долу, където са бутончетата за микрофон и за камера, би трябвало да ви се е появил още един допълнителен. Моля да го активирате, да маркирате на екрана си картинката, която ще видите, и бутона за споделяне на екран ще стане активен. След което ще виждаме това, което виждате и вие. Чудесно. Виждаме всичко. Дали се вижда презентацията ми? Да, виждаме я. Благодаря. Уважаеми колеги, темата, която аз предлагам на вашето внимание, е възможности за приложение на съвременни методи за анализ на риска. Те е по-скоро в областта на регионалните перспективи пред публичната администрация. Ще се опитам да бъда максимално кратък. Защо се налага да се анализират рисковете от бедствия, преди всичко от природни бедствия? Както виждате, в съвременни условия все повече и повече са примерите за това, че възникват бедствия. И, за съжаление, няма да бъде скоро времето, което ще бъдем изцяло защитени от природни бедствия. Просто това трудно може да се случи. Много са рисковете. Всеки един от регионите на страната има свой собствен набор от рискове. От друга страна пък общините имат, разбира се, ограничени ресурси за справяне с всички рискове.
И възниква въпроса как да бъдат разпределени тези ограничени ресурси. И в този смисъл аз насочвам вниманието ви към два инструмента, които мисля, че така все повече и повече придобиват известност. Един от тях е модела за анализ на иерархия или процеса за анализ на иерархия на Томас Ти за експертно оценяване на природата, на приоритета на рисковете от природни бедствия на територията на община. Ще прескачам слайдовете. Обекта, който аз избрах за изследване, това се случи преди известно време, е региона на София град. Множество са аргументите защо точно този регион. Веднага искам да споделя, че всеки един регион има своя собствен набор от рискове и съответно те са с различен приоритет. Аз избрах една група експерти, виждате, от различни институции, чието мнение събрах, обобщих. И това мнение беше на първо място в тези две направления, които класически използваме за анализ на рисковете и определяне на техния приоритет. Виждате набора от природни бедствия. Аз помолих експертите да дадат своето мнение на първо място за вероятността за възникване на такъв тип рискови събития. И на първо място излезе най-висока вероятността за градушки. На второ място помолих експертите да дадат своето мнение за възможните щети, размера на щетите, ако възникне дадено природно бедствие. И както виждате тук на първо място с най-голямо размер на очакваната щета е за земетресенията. След което вече имах възможност да създам тази пак класическа схема за оценяване и подреждане по приоритет на рисковите събития по отношение едновременно на двата показателя вероятност и щети, ако събитието възникне. И разбира се, колкото по-далече, така да го кажа, от началото на координатната система дадено рисково събитие, това означава по-висок приоритет на риска. И вие виждате, че с много голяма преднина, така да го кажа, са рисковете от земетресения. Малко по-малки приоритета на наводненията. Сега, ако се придържам към, да кажем, това предположение, че тежестта на двата показателя, вероятност и щети е еднаква, аз бих могъл да оценя количествено относителната важност на всеки един от рисковете, които избрах за оценяване. И вие виждате тук вече се дават и така чисто количествени измерители, като коефициенти на относителна важност на всички тези рискове, които бяха обект на моето внимание. Както казах, това изследване беше проведено преди няколко години, но си мисля, че нещата не са се променили кой знае колко, защото в крайна сметка не може бързо да се промени средата за сигурност. Въз основа на тези анализи си мисля, че ще бъде много по-лесно за мениджмънта на общините да разпределят крайно ограничения ресурс за превенция от природни бедствия. Нещо повече, прилагането на такъв и на множество други подходи ще даде възможност за обективизиране на взимането на решения и обосноваването на иначе немалките разходи за превенция. Това беше така първият аспект, който исках да представя пред вас. И на второ място един инструмент за симулационно моделиране, Agent-Based Simulation
моделинг. Тук аз насочвам вниманието ви към един от видовете природни бедствия, а именно горските и полски пожари. Аз от доста години се интересувам от проблемите на симулационното моделиране, разработвал съм множество модели, но наскоро, съвсем наскоро, буквално преди няколко месеца, интереса ми предизвика точно този тип симулационно моделиране, Agent-Based Simulation Modeling. И на тази база аз използвах един софтуерен продукт, който между другото е безплатен за използване, за лично използване, като този софтуерен продукт е подкрепен от наистина множество готови симулационни модели. Аз избрах един от тях, а именно моделът за прогнозиране на динамиката на горски и полски пожари. Без да влизам в каквито да било подробности тук, искам да демонстрирам няколко слайда за това как се симулира един горски или полски пожар. И виждате, тук имаме някаква местност. Можем да дефинираме посоката на ветровете. Вие виждате в момента посоката на ветровете, която е определена предварително югоизточна. С по-тъмно зелен цвят са означени местата, където има по-голямо количество, гориво за пожарите, с по-светло са означени местата там, където има по-малко гориво за пожарите. И ето виждате, възниква един пожар. Постепенно самия модел го демонстрира това в реално време. Може да се използва различна скорост. Ето виждате, поради посоката на вятъра, вече може да се моделира на къде и с каква скорост ще се развие даден пожар. И накрая няколко извода относно приложението на тези модели. Конкретна ситуация може да бъде моделирана с разработването на различни сценарии за развитие на природното бедствие, което пък ще даде възможност да се прогнозира развитието на ситуацията при различни условия и да се оценяват възможните дейности за противодействие. И въз основа на това пък могат да се взимат рационални и обосновани решения. Всички отлично знаем колко важно е да търсим рационалността, да търсим количествената обосновка на решенията, тогава, когато се налага да изразходваме публични средства, които обаче са от особено значение за обществото за намаляване на риска. Това е всичко, което аз имах да кажа. Ще очаквам с интерес въпросите и коментарите, ако има такива. Благодаря за вниманието. И ние ви благодарим, професор Цветков. Виждам, че в виртуалната аудитория са и професор Танева, доцент Вълков. Ако имат желание, може след дискусионната част да вземат отношение към днешното събитие. Уважаеми участници, да. Ако желаете и сега, както прецените. Професор Танева, доцент Вълков. Доцент Танева, само ако е приключила сесията, всичко си има ред, само помахах, понеже отбелязахте, че успяхме да се включим. Като дойде времето за въпроси и много ще се радвам да се включа. Добре, чудесно. Нека тогава да дадем възможност за дискусионната част, в която навлизаме след втория панел. Уважаеми участници, имате думата за изказвания по установения ред, както беше в предходния панел. Така че моля всеки, който иска да вземе отношение по формалните и неформалните мрежи или от някои от темите, които бяха засегнати от нашите лектори във втория панел, имате възможността да го направите. Бях, че доцент Танева заяви такова. Да, заповядайте. Здравейте сега отново. Аз извинявам, че се включих по-късно, просто такава беше лекционната програма.
но с въображение и досетливост се ориентирам в хода на изложенията и затова имам въпрос и коментар. Става микрофон и не знам как да я пречи ли на слушането всички. При мен няма друг включен. Да, благодаря. Към професор извинявайте, разсеяна съм, току-що говорили към двамата. Първо, смятам за много съществено, въпреки че на пръв поглед изглежда като някаква несериозна материя, умението да се разказва, за което говореше професор Василев, и умението за разказване на истории, и за споделяне, и за коментар. И ние по много поводи този въпрос, че цялата наша академична, научна, изследователска общност в областта на публичната администрация и управление страда от в публичността, с какво всъщност се занимава и каква е много голямата полезност, тъй като освен компетентност, каквато придобиват нашите студенти, бакалавристи и докторанти в всичките наши научни звена, те освен всичко придобиват и така наречените меки умения. В каква степен обаче и как и доколко на това се гледа с сериозност е много важно. Ако ние успеем по внятен, по разбираем, интересен, което е много трудна дума всъщност, начин да коментираме най-разнообразни теми от нашето всекидневие, може би, от начина по който функционираме, може би ще има по-голямо разбиране в публичността за това как няма нито един процес, който постига резултат без да е управляван както трябва. Тоест, не може да очакваме, че понеже се е случило и е разбрано какво е дефицитно, има толкова много какво да се критикува, само че има страшно много полезни резултати. И в местната власт, на много места, и в държавата в най-различни сектори. Така че всъщност по някакъв начин сме в дълг и съм много доволна, че беше откроен този въпрос и си заслужава да се помисли как по по-консолидиран начин, така да се каже, може да се прави нещо. И това беше един ми коментар, беше как с доцент Гълчилова днес бяхме на събитието на Националното сдружение на общините по повод Деня на общината. И там се представяха резултати от разработки на младежи в тази материя. Имаше една участничка от Свиленград, която беше разработила казус как само че беше поощрителна награда, тъй като не е за нивото на местната власт, е национално, по какъв начин може по напълно безплатен начин да се ползват сателитни изображения, за да се регулират, предвиждат и следят пожарите. Така че това, което беше току-що представено, тя вече е завършила, доколкото разбирам, тази участничка, но това е един конкретен млад човек, който по свой начин, тя е инженерка, е стигнала до това и има много какво да се направи. Много ми се искаше да поставя въпроса и накрая ще изпратя линк направо, както е известно, сходните умове мислят еднакво. Предстоящия в края на месеца форум на годишния на нашата катедра е посветен на кризата в публичното управление между локализъм и невероятната дума детериториализация. Така че, понеже го правим в дискусионен формат, ще пратя просто линк и това е една възможност и присъствено и онлайн да поговорим и на базата на това след това да се развият публикациите и че да продължим да бъдем в режим на диалог. Много ви поздравявам и за годишната. Надявам се, че стигнаха нашите поздравителни думи и до нови срещи, уважаеми колеги. Много ви благодарим. Други заявки за изказвания? Докато останалите мислят, аз искам само да кажа, че първията фраза, която си записах от втората сесия е storytelling. Тема, която също така намирам за малко пренебрегвана, но много важна в рамките на необходимостта да се изразяваме кратко, ясно и разбираемо.
там, където трябва да ни чуят. Особено сега, нали, ясно е, че тия меки умения са ужасно липсващи. Сега тук върви някакви кампании, върват. Аз, честно казвам, почти не ги слушам, но знам какво е нивото, качеството на тази комуникация, която трябва да има в крайна сметка някакъв ефект. За съжаление, тя и не е най-важният фактор, вероятно, в крайните изборни резултати. Аз искам да благодаря предварително за поканата за тази среща. Сигурна съм, че ще намерим как да участваме в нея и да коментирам така също балансът на личното време, професор Василев. Вие успявате ли да постигнете баланс на личното време, защото аз определено имам някакви затруднения в това, в тая посока. Вие знаете отговора и въпросът е риторичен малко. Добре. Разбира се, извън, ако ми позволите, разбира се, още сега да, просто тъй като споменахте името ми, да кажа някакво думи. В контекста на питането на професор Богданова, разбира се, че ключово умение е умението за самоанализ, за самооценка, за така ефективно управление на времето, макар че на пръв поглед това са инструменти, за които говорим и преподаваме от много години, все още твърдят, че се подценяват. Бих дал пример, тъй като тактично споделихте, че в момента сме обект на някакъв масиран такъв, дали да използвам думата storytelling, не знам. Преди, може би година и нещо, имах възможност да работя с една народна представителка, т.е. като консултативна дейност. Тя заявяваше изключително големи притеснения от гледна точка на времето си, на разпределението на времето си, на разпределението на задачите си, като в дъното на всички нейни притеснения всъщност беше това, че отношенията, в които беше, всъщност връзката и с един млад човек, откровено казано, отиваха на доста направо на прекъсване. И ние започнахме стъпка по стъпка, тя е юрист по образование, далечни са управленските инструменти по различни причини. Беше леко скептична в началото, обаче започнахме с един анализ на времето, с някой друг такъв наистина елементарен, поне според мен, инструмент, който да предизвика интереса на този млад човек, защото това е млад човек. И всъщност след, може би, около 40 дни, тя ми звънна и така с един победоносен такъв: Вало, да ти кажа, 4 дни отиваме с... Той вече е мъж, между другото. 4 дни отиваме в някъде на някакво място, т.е. успяла е да направи така, че да разпредели времето си, да делегира, да целеположи по такъв начин, че 4 дни да бъде с нейния партньор и вече настоящ мъж. Така че някой път такива на пръв поглед непостижими неща, с малко концентрация, по по-различен начин и разбира се с подходящите хора, които да ни дадат съвет и насок. Извинявам се за пример. Не, напротив, си беше точно сторителинг, за което благодарим. Да, благодаря за споделените мнения. Благодаря и на доцент Танева за поканата. Със сигурност ще се отзовем. Разговорите, колкото и малобройни да са били, винаги са били изключително интересни за нас, като хора, които работим в областта на публичната администрация и знаем проблеми, може би се досещаме или по-скоро прогнозираме някои кризисни моменти и търсим възможни решения на тези кризисни моменти. Така че благодаря за поканата, благодаря и за топлите думи. На мен този втори панел ми беше изключително интересен, именно защото обхвана много въпроси, на които ние тепърва може би ще търсим отговори. Наистина управлението на времето, хората в администрацията, в контекста и на компетенциите, които те трябва да придобиват, мрежите, в които те си взаимодействат на работното място и извън тях и начина, по който ние може да управляваме кризи и рискове, защото моделите, които представи професор Цветков, са адекватни спрямо различни събития и различни
фактори, така че изключително интересни въпроси бяха поставени, може би теми за размисъл и за търсене на нови решения. Така че именно в контекста на неформалните мрежи са основните търсения на научния колектив и тук в катедрата, не само в рамките на проекта, но и с останалите колеги по различни теми говорим за неформалните отношения, неформалните мрежи, неформалните въздействия, които влияят върху формалните резултати от работата на администрацията. Така че темите са интересни и дискусионни и аз благодаря за споделените виждания. Видях, че професор Цветков иска думата и ще се позволя да благодаря на колежката главен асистент доктор Мария Стоянова, която днес смятам се справи перфектно с функцията на модератор, и да я отменя, като дам думата на професор Цветков. Моля, заповядайте. Благодаря. Аз също с много голям интерес и много голямо желание участвах в работата на този втори панел и като стана дума за неформални мрежи, обръщам се към колегите, участващи активно в проекта за формални и неформални инновационни мрежи. Колеги, как е вашето мнение? Дали ние успяхме днес да създадем една неформална мрежа, която даде възможност да обменим мнения? Виждате, всеки от своята гледна точка, от своята, както се казва неакадемично, от своята кампанария, даде своите мнения, обменихме мнения, което си мисля, че за в бъдеще ще ни даде един допълнителен стимул за допълнителни и изследвания, и размишления, разсъждения, публикации и така нататък. Сърдечно благодаря на всички участници и ще се радвам да продължим комуникацията си в бъдеще. Благодаря. Аз се надявам, че мога да дам положителен отговор на този въпрос, професор Цветков. Разбира се, ние имахме формална програма, няма как да нямаме. Твърде рисково е да разчитаме само на неформалните връзки между изследователите. Ние сме малко хора разпилени, нали? Така че трябва да имаме все пак някаква структура, която да следваме. Но разбира се, дискусиите са това, което включва по същество, нали, мнения, които ние не сме планирали предварително. Това е, може би, най-интересното в контекста на проекта. Тази допълняемост между формалното и неформалното, защото и едното и другото сами по себе си, по-отделно, вече сме установили, не са достатъчни, така че допълването им, без да има конфликт между тях, впрочем да подчертая, защото понякога ясно е, че понякога между тях има конфликт. Тази допълняемост всъщност дава, така да се каже, завършеност на нашата дискусия и като че ли не виждам, и аз вече да вляза в ролята на модератор, като че ли не виждам други желания за изказване или пропускам някого. Да. Доцент Вълков. Доцент Вълков, заповядайте. Не знам дали се чуваме през целия ден, имам трудности да... Заповядайте, да. С микрофона. Чуваме ли се, колеги? Да, чуваме се. Да, много благодаря. Колеги, първо извинявайте, че не успях през цялото време да присъствам на дискусията, но паралелно с това имам часове и отскачам и прослушвам част от водещите участници в това страхотно събитие. В личен план, разбира се, колегата Горчилова като ръководител катедра отправила нашите поздрави към скъпите ни приятели от Свищов, да сте живи и здрави, още 30 години да направите още по-добра специалност. И искам да ви кажа, че заедно можем повече. Две-три думички само в тази посока да кажа. Първо, вдъхновен съм направо от тематиката на докладите, защото аз бих го определил така. Знаете на какво се пържихме тук в последните години.
с намаляване на прием, с огромен укор към специалностите по публична администрация. Като че ли в тази държава няма нищо лошо, освен администрацията. Това, което виждам като тематика и днес като споделяне на идеи в тази посока, аз бих го определил като от количество към качество. И струва ми се, че това е така нещото, на което трябва да подчиним работата си, разбира се, в университетите, в това число учебна и в това число изследователска. Има един мит. Много пъти с доцент Танева сме разговаряли с професор Борисова и с професор Василев и с другите колеги, но има един голям мит, че ние сме толкова много, че трябва просто да намаляваме броя на хората, които обучаваме. Това не е така. И аз още веднъж припомням, че последните изследвания, които Министерството на труда и социалната политика проведе в дългосрочните прогнози за труда, много ясно казват, че лидер в търсенето на, разбира се, компетентна, адекватна работна сила е сектора на държавното управление, и то специално на административните специалисти. От тук трябва, както се казва, да се тръгне. И как виждам този процес? Само две ключови думички, за които повод ми дават авторите, които днес ни представиха интересните теми. Първата думичка е заедно. И аз смятам, че ние, въпреки че сме една гилдия, ние все още сравнително малко се познаваме, още по-малко участваме съвместно в проектна, учебна, изследователска работа, и тези срещи са изключително важни. Първо, да не се забравим, второ, да разберем кой къде какво работи и да знаем, че можем да се подкрепяме. Така че първата ключова дума е тази. И не знам Албена дали е тук, да кажа отново идеята тази за онази общност, която така известно време обмисляхме да създадем по публична администрация, тя стои на дневен ред. Второто, за което искам да подчертая е, обмислям често пъти, добре, какво ни прави силни? Прави ни силни това, че това, в което сами сме силни, в което сами правим силни. Тоест, използваме потенциала на нашите университети. Ние, Икономически стопанска академия, също в профилиран университет в стопанските и административни науки. Софийски университет, разбира се, колегите в публичните политики, политология и така нататък. Всичко това ми се струва, че може да бъде използвано, и ви предлагам на един следващ форум, дали ще бъдат колегите от Софийски университет, на тях им предстои конференция. При нас имаме 10-та есенна академия, която голяма част от колегите познават. Бихме могли да сложим така на масата изследователските си програми, които катедрите, надявам се, имаме с поглед в бъдещето и напред, и да се опитаме да съпоставим, да видим отделните центрове на фокусните усилия, които прилагаме, и да се опитаме да споделим научното знание и резултати в тази област. Още веднъж, скъпи колеги, да сте живи и здрави, да обучавате випуск след випуск, да утвърждавате името на Стопанска академия, защото публична администрация в Стопанска академия е сериозен атестат за качество. Бъдете здрави! Много ви благодаря, че имах време да се включа в коментарите и в разговорите по тази тема. Поздрави и на останалите колеги! Отново благодарим за споделените виждания на всички участници. Позволете ми с това да поставя финала на дискусионния панел номер 2 – формални и неформални мрежи в публичния сектор. И сега, като за финал, професор Богданова има думата за заключителни слова. Моля, заповядайте. Вече извън програмата ще си позволя да взема думата.
Колеги, благодаря на всички за отделеното време, за участието, ангажираността, за интереса към форума. Благодаря за подкрепата и за идеите, които бяха споделени както в виртуалната стая, така и тук в залата. Специално обаче искам да благодаря на нашия колектив, малък сплотен колектив на катедра стратегическо планиране, защото това всичко, което се случи днес, което се видява в виртуалната зала, тук в залата, всичко е плод на нашите съвместни усилия, на допълняемостта, на споделеността в задачите, на колективната и персонална отговорност на всеки към екипните катедрени задачи. Аз смятам, че ние, колкото и клиширано да звучи, сме наистина едно малко семейство и успяваме заедно и съвместно да решаваме стъпка по стъпка малки проблеми и да не допускаме големи такива. Така че благодаря на всеки един за това, че работи мотивирано, вдъхновяващо и отговорно към целите, които си поставяме като катедра. И ви желая да сте здрави, все така целеустремени и да вървим заедно напред. Благодаря. И думата има професор Богданова. Еви вече каза, така в края на деня сме вече на малки имена, като част от неформалните ни връзки, разбира се. Вече казахме основните неща. Аз искам само да допълня това, че освен екип трябва да има и лидер. И аз си мисля, че тя така добре се справя вече с тази задача. Разбира се, пожелавам и малко повече да делегира, ако е възможно, нали, което е лично аз много трудно научих в моя не знам колко дълъг вече опит като някакъв администратор. Така, още веднъж благодаря на всички участници в днешната кръгла маса. Мисля, че по достоен начин отбелязахме Деня на българската община и на местното самоуправление, се го забравяме да го кажем. Така че честит празник на всички, които имат отношение към темата и колеги, бъдете здрави, имайте здрави студенти и здрави колеги, за да продължим да вършим работата, за която сме квалифицирани. Благодаря на всички, на добър час. До скоро се надявам да се видим с колегите от виртуалната стая. Уважаеми участници на кръглата маса, посветена на 30 годишнината от създаването на специалност публична администрация в Стопанска академия, завърши и приканвам всички участници, които са тук в Свищов, да продължим в неформална обстановка в ресторант Иванов. А за останалите от виртуалната стая се надявам скоро да имаме възможност да се видим и в неформална обстановка. Бъдете здрави и ви благодаря за участие. Благодаря.